Скъпи приятели, днес в предаването Модна фиеста ще ви покажа естрадната певица Роси Рос и нейния син, художника Адам Фекете. Всичко това след малко. Роси, здравей! Много се радвам да те интервюирам в началото на есента с твоят син. Питам всички. Как се чувстваш? Благодаря за вниманието. Много се радвам, че съм с теб, с екипа. Как се чувствам? Прекрасно. Времето е чудесно, така че много добре. Ти се установи за постоянно в България. Защо така реши? Беше дълго в Унгария. Защото прекалено много години живеех с мисълта да се върна в България, така че това трябваше да реализирам. То се осъществи. Факта и вече съм си тук. Колко години живя там? 20. А Адам да попитаме, здравей ти, колко години живя в Унгария? Здравейте, благодаря за вниманието. Ох, много бяха, много. Но сега съм вече в България за постоянно. От колко години си тук? От 5 години. 5 години. Много хубаво говориш български език. А унгарски? И него го говоря, без проблем. А освен тези два езика, кои още говориш? Говоря английски, френски, горе-долу немски. Леле, ти си полиглот наистина. Вършат ли ти работа в твоята работа или не се налага? Да, вършат много работа, особено английският и френският език, за да мога да се разбирам с хората по света. Здравей, мила мама. Здравей, скъпи татко. Здравейте, сестрички. И мило братле, далече съм много от моята родина. Това е съдбата. Последните търсения на Адам Фекете ще разкаже лично самия художник. Защо реши да тръгнеш в посока на изобразителното изкуство? То само ме избра. От съвсем малък. И когато вече навърших годините, когато трябваше сериозно да се започне, аз реших категорично с това да се занимавам и да продължа. Ти като дойде в България, как виждаш нещата? Имаш ли място за развитие тук? Или пак ще се върнеш в Унгария или Германия, или каза с френски, в някоя френско говоряща страна? Има развитие. Има развитие за младите хора. И разбира се, и от самия човек зависи. Мен изкуството ме е избрало. Аз това правя с любов, с страст. Мен това ме зарежда. Колко си години? На 22 години. Бърде млад да те зарежда само изкуството. Тук имаш ли си някоя момиче в България? Много съм зает за това. Да не би някой девойка сега да гледа и да се обиди? Не знам. Добре, а ти от тук нататък как виждаш живота си в изобразителното изкуство? Виждам да продължа да се занимавам с това, което обичам, да радвам хората, да се срещам с хората, защото аз го правя това заради хората. Те да го видят, да го усетят, да се пренесат в един друг свят, да има нещо разнообразно в тяхното ежедневие, нещо да ги вкарам в моя свят, в адамистичния свят. Има ли нещо библейско в твоето име или може би Роси ще каже? Роси, защо точно Адам? От Адам и Ева? Избирахме го това име дълго време, така че случи се. Той си дойде с името и много се радвам, защото това е име, което е познато в цял свят. Това е началото
Адам и Ева, дори и да е символично. А пък той си има своето начало, той е много различен от другите творци и той казва, че прави за другите хора изкуството, което създава, но първо той го прави за себе си, той не си дава сметка колко е интересен, когато рисува, понякога го наблюдавам, заедно сме в процеса на рисуването, така се случва понякога и е невероятно удоволствие, той не слуша музика в тези минути и часове, изпада в неговия си свят и започва да твори и е невероятно, толкова е страхотно, такава енергия, такова нещо обхваща около него въздуха, да, че просто е толкова интересно и красиво. Той не гледа, когато рисува, нищо. Да, само материалите са около него, започва и създава, не се знае какво ще създаде, да. И затова всяка една негова творба е различна от другите му творби. Той е много интересен. Всяка картина е различна, уникална, той не се повтаря. И не прилича на никого, даже смеят така да твърдят някои хора, че адамизъм се създава, прави своята си пътека. Ами не е малко, 22 изложби на тази възраст, самостоятелни, и сега му предстои голяма изложба нова. Така, че... Адам, ами освен, че искам да те попитам, кои са ти любимите цветове и как ти създаваш всяка една картина? Мислиш ли, тази картина ще покаже моето настроение или сега ще покажа какво е навън. Мислиш ли в тази посока или сядаш, почваш, твориш и каквото излезе? И кои са ти любимите цветове? Всяка една картина е различна. Като човек, моят любим цвят е светло-зеленият, но като творец всички цветове ги обожавам и харесвам да ги вкарвам в картината всички цветове. Добре, а сядаш, примерно, пред белия лист и съответно какво рисуваш, каквото виждаш, ако си, да кажем, на морето? Или как създаваш един примерно портрет или една от твоите картини? Имаш ли теми? Имам теми, да, различни, абстрактни неща правя, фигуративни, но например, когато рисувам хора, правя един реалистичен портрет, както е човекът. След това го правя в един различен стил, например кубистичен или фовистичен, и след това аз правя един мой вариант вече. На човека? Да. И човек и получава две картини от теб, така ли? Да, две или повече. И повече, това е важно да се каже. Каза кубистичен и още какъв стил? Кажи на тези, които не знаят, какво означава това? Кубистичен идва от Пабло Пикасо и Жорж Брак, които са го създали. Фовистичен е създаден от Анри Матис и още много художници. И това са... И какво показват? И единия, и другия? Те показват една изключителна иновативност в началото на 20 век с тези стилове и разчупват тялото, променят правилата. Те са срещу правилата, но създават и правила. И други пък се появяват художници, които пречупват тези правила, след това продължават в техен стил. Изобразителното изкуство е едно постоянно променящо се изкуство, нали така? Да. Точно така и е изключително интересно. Ти си ми донесъл една картина. Много е хубава. А би ли казал какво си показал, какво си изобразил на тази картина? На тази картина е изобразена огнена птица. Идеята на тази картина е, че зарежда самият зрител, който гледа, да продължава с любов, с страст да прави нещата и с желание, с удоволствие. Все пак, че тази картина е била в основата на коя твоя изложба, че това не е обикновена картина, има доста сериозна стойност. Да, тази картина е била в галерия Нирвана, когато имах изложба там 2020 година и е била на плаката и на поканата и това е една от най-знаменитите картини. Какво ти предстои от тук нататък? О, много неща предстоят, много изяви. Сега ми предстои една изложба в клуба на българските журналисти в София. На 10 ноември от 18 часа. Там какво ще покажеш? Там ще покажа нови непоказвани творби, абстрактен експресионизъм с фигуративни неща и още много интересни. И ще продължи един месец изложбата, така че да заповядат зрителите, ценителите от 10 ноември до 10 декември да видят на Адам изложбата.
Добре, а ти защо не тръгна по пътя на майка си? Тя е известна певица. Сигурно у вас постоянно пее. Закърмила те с много песни. Любопитно ми е, защо не тръгна по този път? Сигурно можеш да пееш. За пеенето не съм се сещал никога, защото винаги при мен това е било рисуването. И дори когато аз рисувам, тя взима китарата, пее, свири, композира и на мен ми е много приятно. Не съм се замислял да ставам певец или музикант. Роси, а ти как започна с музиката? Винаги ми е било любопитно. Твоите първи стъпки кога и къде бяха? Аз съм родена с музиката, с пеенето. Моите спомени са от 4 годишна. Пеех пред публика, пред хора. На 6 години започнах да уча акордеон и солфеж. Започнах да пея в градския хор. И така, че винаги ме съпровождала музиката от малка и съм се изявявала на сцена, пред публика. И това продължи. По-скоро моите родители искаха да уча математика, по-сериозно нещо. Но така или иначе учих класическо пеене. Това е една много сериозна подготовка, 4 години, въобще не е малко. А пък след това случайно започнах другата музика, поп-музиката. Явих се на конкурс в ансамбла на армията. Взеха ме и постъпих на щат като певица в ансамбла на българската армия. След това вече започнах самостоятелно, пътувах в Скандинавия и така нататък. Така че много-много пеене е било, много сцени, много изяви, много доказвания, докато стигнах до момента, в който вече живейки повече в чужбина, се оказа, че им е интересно на хората да ме виждат сама, с китара, пея на 13 езика, в един концерт. Повтори, ако обичаш, на колко езици? 13. И така се получаваше, че музиката, когато е на запис, тя оставаше, защото предпочитаха да ме поканят сама с китара. И това и в момента продължава. Аз се радвам, че в България също се оказва, че е интересно. Сега на 1 октомври, деня на поезията и музиката, пях също с китара. И така. А ти самата колко езика говориш? Няколко езика говоря, но разбира се, ако не се ползват, те започват да се забравят. Но все още пея без да гледам текстовете. Помниш ли последната си песен за теб? На каква тема беше, която написа? Да, разбира се. Съвсем скоро поета Георги Драмбозов ми подари, написа стих за мен, стихотворение, към което аз след това направих музика. И той е наистина абсолютно лично като текст. Това е последното, което съм направила. Това се случи юли месец. Така че те първа, да, ще го представям пред публика. Не си го показала още? Да, не съм, но предстои. Но то почти през 2 месеца имам нова песен, така че не спира. Само за себе си ли пишеш или за някой други, който ти се обади или който поиска?
Не, че съм писала само за себе си. Самата аз пиша много стихове и в годините, просто гледайки, понякога ми идва музиката. Не съм се стремила към това, а то просто се случваше. И един от албумите ми изцяло с мои стихове и моя музика. Така се получи. Иначе първите ми албуми, разбира се, пишеха песни нашите най-добри композитори за мен, поети и така нататък. Но може би това е някакъв път, различни цикли, в които попадам. Може би пак ще правя с други колеги. Всичко е приятно. Винаги ми е било много любопитно. Ти сигурно си имаш и второ и трето име. Кой ти измисли името Роси Рос? О, това е много интересна история. Когато започвах като самостоятелна певица, се бяха събрали доста хора пред радиото, Националното радио, отсрещу него. Имаше такъв обичай по обед да се събират музиканти, поети. И един ден казаха: Роси, ти трябва да имаш псевдоним, защото има Росица Кирилова, Росица Борджиева, Росица Ганева. Така или иначе аз идвам в едно ново време, учил съм класика, т.е. моя път е по-различен, така или иначе. И казаха: трябва да имаш артистичен псевдоним. И започнаха всички да дават предложения, а на мен някои хора ми казваха само Рос. И в един момент Кирил Йорданов, който в този период беше и дълги години беше саксофонист на биг бенда на Националното радио с Вили Казасян, той каза ми: ето, Рос и Рос става, всички го приеха, и Чочо Владовски беше, и Александър Петров, поета беше, и много други, и Сашо Савелев, композитора, и всички приеха, така че, да, Рос и Рос. Това, хареса ли ти така? Или ти може нещо различно да си мислила, но те така като са казали? Разбира се, че ми хареса, но в интерес на истината аз не се появих веднага с това име официално за телевизия. Първо поработих по кораби в Скандинавия, добих малко повече практика, увереност, и когато се завърнах едно лято, спомням си, беше точно Експо 92, Хачо Бояджиев го снимаше в НДК и тогава се появих с името Роси Рос. Роси, разкажи някои интересни моменти от твоя живот. Може би свързани и с професията ми, разбира се. Как... Да, и с семейството и професията. Докато живеехме в Брюксел, ми се случваха много-много интересни срещи, изяви и така нататък. Налагаше се да представим и Унгария, и България, понякога и Белгия. Но си спомням за една изключителна изява, която няма да забравя. Това беше в Европейската комисия, в залата Робърт Шуман. Оказа се, че съм първата певица, а може би единствена до сега, която пява в тази зала. 25 минути почти. Бяха казали, че 5 минути, после ги увеличиха и така нататък. А след като представих България и има снимки, и в същото време се предаваше директно. В самата зала навсякъде имаше монитори и това вървеше в цялата Европейска комисия, да, и всички можеха да наблюдават. След това ми казаха, че до сега никога никой не е пял, така че за това знам, че съм първата. Това е наистина страхотно, много за мен голяма чест, разбира се, както и за България. Така, нещо друго, за което си спомням, също това е: по моя идея се побратимиха град Видин с унгарския град Ходмезоваши Архей, за което също съм много щастлива. И това се случи, защо точно Видин? Аз нямам роднини там.
абсолютно на добра воля, престоеше да се строи моста и умувайки с тогавашния посланник на Унгария, Бела Коложи, решихме, че Видин е най-близкият град до Унгария, когато бъде направен моста. Това се случи, направи се, дойде голяма делегация от Видин в Ходмезовашерхей, подписаха кметовете, беше много тържествено, имаше български народни танци, песни и така. И нещо друго се случи, например, каза се, че един автобус е минал границата без шофьора, без паспорт. Бяха задържали автобуса, след това ние пращахме автобус от Унгария да вземе другите. Имаше и такива, да, но всичко мина изключително добре, благополучно и съм горда като българка. Това са малки моменти, които са невероятни, които ме правят щастлива като българка. А ти каза едно невероятно събитие в град Оряхово, една изложба на твоя син, за която изложба той е почерпал впечатление от цял свят, където вие сте ходили и сте били. Да, много сме пътували, разглеждали сме много галерии, музеи и когато посетихме за първи път Ватерло панорамата в Белгия, Адам остана изключително впечатлен от тяхната панорама и от фигури, които видя и започна в пети клас да рисува и да прави фигури, пресъздаващи различни исторически епохи. От Наполеоновото време, от Втората световна война, а сега специално по покана на Историческия музей в Оряхово направи 82 фигури, които могат да се видят дълъг период, когато отидат посетителите в този музей. Подреди рицари и също от времето на кръстоносния поход с крал Сигизмунд, тъй като имаме сведения, че те са били на тази територия, затова и беше поканата от Историческия музей в Оряхово. И е много интересно подредена на различни нива, неговата и, как да кажем, то е арткът, но то е изложение буквално, защото това не е малко, невероятен труд. Това са, всяка една фигура има свое снаряжение, има различни цветове на облеклото и той ги рисува с четки, които са тънки като косъм. Много прецизност трябва, изключителен труд. Все още работи само с очите си Адам и освен това слага дървета, зеленина, пресъздава ландшафт, камъчета. Да, така че е много интересно. Това е изключително ценно. В цял свят се цени от деца, от възрастни, от колекционери. И аз много съм щастлива, че той представя в момента в Историческия музей в Оряхово. Мига, когато пада було и лъхва вечерния хлад, припомням си онази пейка и онзи хубав топъл град. Припомням си до болка всичко, излъскано като полир небе. И двама влюбени, които говореха си с ръце. Те топлеха се с ласки и диреха под слон за любовта. Момчето с съкове лурено, момичето с рокля на цветя. Те топлеха се с ласки и диреха под слон за любовта. Момчето с съкове лурено, момичето с рокля на цветя. Предстоят много хубави празници. Какво ще си пожелаеш за теб, за семейството, за наближаващата 2023 година? Не само на себе си, на всички пожелавам здраве. Това е първо. Здраве, доброта, вяра в бъдещето, независимо от трудностите, които има всеки, да не губи вяра, да не губи оптимизъм, защото винаги може Още нещо добро да се случи. Оси, благодаря ти още веднъж. Бъдете живи и здрави и много, много щастливи. И ние благодарим много. Благодарим много. Толкова за днес. От мен довиждане. И всичко най-хубаво, скъпи телевизионни зрители. Останете с нас заедно и следващия път, събота, 16:30,
модна фиеста.